Заповядайте вашия чизбургер. Нещо друго? Да, рестото моля. Да, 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 точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучавам. Яко мой човек, пак, пак се забавлявам. Хей, барман! Ма има грешка, плащам ти за бира. Не съм на въртележка, парите ми са джоба. И всички са от ресто, спестит ги от Макдоналдс. Толкова е лесно! Сега 5 продукта, само за 89 стотинки всеки.
Заповядайте вашия чизбургер. Нещо друго? Да, рестото моля. Да, точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучавам. Яко мой човек, пак се забавлявам. Хей, бармен! Май има грешка, плащам ти за бира. Не съм на въртележка, парите ми са джоба. И всички са от ресто, спестих ги от Макдоналдс. Толкова е лесно! Сега 5 продукта, само за 89 стотинки всеки. Заповядайте вашия чизбургер, нещо друго? Да, рестото моля. Да, точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучава. Яко мой човек, пак се забавява. Хей, бармен! Ма има грешка, плащам ти за бира. Не съм на въртележка, парите ми са джоба. И също са от ресто, спести ти от Макдоналдс. Толкова е лесно. Сега 5 продукта, само за 89 стотинки всеки. Заповядайте вашия чизбургер, нещо друго? Да, рестото моля. Да, точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучавам. Яко мой човек, пак се забавлявам. Хей, бармен! Ма има грешка, плащам ти за бира. Не съм на въртележка, парите ми са в джоба. И всички са от ресто, спестих ги от Макдоналдс. Толкова е лесно! Сега 5 продукта, само за 89 стотинки всеки. Заповядайте вашия чизбургер, нещо друго?
рестото моля. Да, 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 точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучава. Яко мой човек пак, пак се забавява. Ей, барма, барма, ба има грешка. Плащам ти за бира, не съм на въртележка. Парите ми са джоба и всички са от ресто. Спести ги от Макдоналдс. Толкова е лесно. Сега пет продукта, само за 89 годинки всеки. Заповядайте вашия чизбургер, нещо друго? Да, рестото моля. Да, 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 точно така. С толкова ресто купоня съм много често. С моята кола всичко озвучавам. Яко мой човек, пак, пак се забавявам. Хей, барма, барма, ма има грешка. Плащам ти за бира, не съм на въртележка. Парите ми са джоба и всички са от ресто. Спести ги от Макдоналдс, толкова е лесно. Сега пет продукта, само за 89 стотинки всеки. Thank you.